Здравейте, мили мои харелата, и добре дошли в едно видео, където днес ще играем страшната забавна игра Part Killer, или преведено Прадоубиеца. Нещо такова, бе свързано с пръдни. Преди време играхме Poop Killer, има нови версии на Poop Killer, ще ги играем и тях скоро време. Днес ще видим тази игра, защото ми я предложихте, и ако ви хареса, искате още подобни видеа, ударете бутона за харесване, абонирайте Харибо и нека започваме. Трябва да има някаква история, защото някакъв убиец с неговите много мерзливи пръдни. Не знам, чакай, бе, накратко ще има доста пръцкане, пръдни и такива неща в това видео, така че да се знаете. Започваме с някакъв човек, от тях си и си гледа някакъв страшен филм, сега трябва да е това. Ай, той леко си пръцка. И неговата врата е отворена. И някой друг пръцна. Hello, is anyone there? Hey, кой е там? Тоест има ли някой там? Чаква отново пръцната, е ли? Чай, виждам. Who's there, I see you? Кой е там? Виждам те. Това е пръдоубиеца. Едва се вижда обаче лицето му и дупето му са едни и същи буквално. За лице има дупе. За дупе има дупе. Май трябваше да кажа, че тази игра е пародия. Смисъл трябва да е забавно, смешна, страшна. Part. Very, very, very stinky. In slow motion. Пръдня. Много, много, много миризлива на забавен кадър. Как те му пръсна главата? Чакай малко е. Това е някакъв сериозен сериен убиец явно. 516 Games Presents Part Killer. О, вау, това беше интрото на играта и веднага започваме да играем. Еми това, което пише в сайта е, че ние сме, нали, някакъв мъж, някакъв човек, де аз знам аз какво трябва сме точно. Отиваме да ядем и доколкото разбрах, или ние играем като KSO, или някой друг е в играта като KSO. Тъй, че да, трябва да го видим някъде в играта. Имаме даже и спринт. И тук има Jeff's Burger, бургера на Jeff's, без пръцкане. Това за първи път мисля, че виждам такава табела някоя слага. Нека говорим с тебе. Кой си ти? Hey brother, sorry for being late, the subway was crowded. Hey братко, не знам дали наистина е брат. Извинявам се, че закъснях, просто метрото беше пълно с хора. Oh bro, thanks for the help, I promise to only be tonight. Боря се пак, само това ще е само за една вечер. Какво трябва да правя? Просто трябва да сервираме на клиентите. Да правим бургери, лесно е. Никога не съм го правил, никога не съм даже готвил яйце. И колко тематично, докато снимам това видео, в момента навън има уникална буря. Джеф казва, relax, I left the recipes here with the names of the burgers, it will be easy bro. Не се представя, оставих тук рецептите с имената на бургерите, ще бъде лесно. Обещавам, ще се пробвам. Просто следай стъпките, започни с месото, което е в хладилника. И внимавай да не го изгориш. Ще направя колкото се може най-добри бургери. В този регион, нали, квартал. Боря, ще си видим по-късно, ще ти платя утре. Правилно съм прочел, че ние ще правим бургери, няма да ги ядем явно. То се замина. Чао, чао. Ще се видим най-вероятно утре, надявам се, ако ние оцелем, да надявам се и ти да оцелеш. Значи това са бургерите. Simple Burger, Meat, Cheese, Salt, Pepper, Ketchup. Meat Burger, Meat, Cheese, Salt, Pepper, Special Sauce. О, не, а някакъв специален сос. Big Burger, Good Burger, Meat Cheese Special Sauce Onion, Meat Cheese Salt Special Sauce Pickle Sauce Onion Ketchup. Чакаме си първия клиент, между другото нашия приятел все още е там в далечината. Ще сгази кола, бе? Ей! О, добре, прибрал съм на време. Вие искате ли бургер? Не? Добре, чай, как трябва да започна да работя? А тук имаме хладилник, трябва да направим бургер. Чай, какво? Имаме майче първи клиент. Да, здравейте, заповядайте. От кой бургер ще искате? Дон да е най-простия бургер. Здравей. Simple Burger. Какво иска? Meat Cheese. Добре, нека започне сега. Ами тук е месото. Какво трябва да направя? А, его тук започва. Старт. Така. Meat. Значи трябва да го сложа тук. А как е вашата вечер? Оп, ето го. Това мисля, че е готово. Заповядай. Cheese. Какво беше? Soul. Какво иска друго? Pepper и кетчуп. Заповядайте, господине. Омага, $5. То също не пише колко е. How boring I'm going to end up sleeping here. Колко скучно явно ще заспа тук. А, ние, това го казваме ние. Интересно, той въобще не иска да отиде някъде на друго място да си яде бургера. Точно пред нас. Иска да ни покаже, че ще го изяде.
И самия звук докато гъде. Ням, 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 номера да. Добре, чао. Явно няма да е толкова трудно, само трябва да се пазим да не пръцкаме. Не трябва да ги ядем тези бургери, защото ако ги ядем, ще пръцкаме. Ако изляза, мога ли да побикалям мъничко? Какво има тук? Някакво магазинче, Оксо. Някакви други магазинчета, ама не. Та има кола. Не, няма да скъси. Интересно как ние сме на пътя, между другото, нашата къщичка е буквално на пътя. От там едва отдалече, от далечните земи, където не сме ходили се още, някакъв клиент се появява. Толкова е мъртво човек, ние едва правим някакви пари. Какво ще искаш? Мит бургер. Добре, чай сега започнем това. Месото. Как е вашата вечер? Ще кажете ли нещо друго? Те са много тихички. Сега какво искат това? Чиз, солт, пепър, спешъл сос, специалния сос и онион. Ето запивадай, онион. Уоу, 5 доларчето отново в мене, лете да въздуха. И така, всички правят един същ звук като ядат. Ням, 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 ням. В момента се чуя дали този специален сос ще ги накара да пръцкат. Дали специалното на този сос е да ги кара да пръцкат. О! Мисля, че той е пръцна. Чакай, това пръцкане ли беше? Човек, не виждаш тук какво пише? Без пръцкане. Со, не знам защо, имаме табела, просто ти казвам. То трябва го наблюдавам, защото възможно е всеки момент да му се взриви главата като на човека в началото на видеото. Вече го изгубих малко, че я видим от тук. Не, все още е там, нищо му няма. Но мисля, че той ще е този, който ще е започнал да призовава. Пръцко убиващия, не знам как трябва момето. Ето го и там виждам клиента. Или? Да, идва. Имаме даже бутилки с кола тук да продаваме. Здравей, ма... Чакай, пази се. Внимай, че този тук да кара без да гледа. Какво ще искате вие? Good evening, madam. Can I help you? Нали, добър вечер, може да ви помогна. I would order a burger, but it smells horrible around here. Значи това е Джудит. Тя вика, че ще иска да поръча бургер, обаче тук наоколо мирише ужасно. I'm sorry about that. People piss and shit in the streets. It's those damn beggars. Съжалявам за това. Хората тук пикаят и... Втория начин ходят по улицата, това е от тези просеците. That homeless guy across the street, where's Jeff? Someone needs to kick that homeless guy out of here. Значи има някакъв бездомен човек на другия тротуар и тъс пита къде е Джеф. Някой трябва му срита задника. Защо? Jeff had to leave, I'm helping him tonight, don't worry, I'll take care of that beggar. Значи казахме, че Джеф е трябва да се тръгне, аз му помагам тази вечер и аз ще се справя с този просяк. Please do this, I even lost my hunger. Моля те, направи го това, даже загубих апетит. Добре, ще го изритам. Омага, това ли е той? Son of a bee, I have a bucket full of water for you. Чай, кофа пълна с вода? Къде ми е кофата пълна с вода? А, ето я, видях я. Кофа пълна с вода. О, боже мой, вижте. Човек, вижте какво е направил той. Махни се. Заповядай. Да, той се щупи врата. Не, добре. Get out of here. You're scaring away the customers. Махай се от тук, плашиш клиентите ми. Why did you do this to me? I have nowhere to go. Защо ми го причиняваш това? Нямам къде да отида. You tormented the entire street with your stench. Find a more isolated place to sleep and shit. Цялата улица тук тормозиш с твоята миризма, която си оставил. Намери някое друго място, където да спиш и да си ходиш по втора нужда. You left me all wet. I have no other clothes and I couldn't even finish shitting. Целя съм мокър в мен, нямам други дрехи и дори не успях да си довърша ходенето по голяма нужда. Какъв е той? О, боже мой! Все още му виси! Те игри са толкова странни. Just go away, next time it won't just be water and throw you. Просто стръгвай, следващия път няма да ти хвърлям само вода. Сигурно ще е и кофата. Alright, I'll get out of here. Could you give me a burger? I'm very hungry. Добре, ще се махам. Моля ми да дадеш бургер, много съм гладен. No, now go away already. Не, тръгвай си вече. You're still going to pay for what you did to me. He's going to come get you tonight. Ще си платиш за това, дето ми направи на мене. Той ще дойде тази вечер да те хване, да знам. Гледай какви неща е оставил човек. Това са цели хот дог. Добре, ние правим бургери в момента, тъй че там ще се махне вече. Я те... Не! Къде е дамата? Кво ти беше мето? Джудит, клиента ми. Къде отиде? Гледай сега, то сме накарали за загуба един клиент. И тя тая каза, справи се с него и аз ще дойда да се взема бургер. Еми, дойде, трънки. В далечината има друг клиент. Виждам го, едва. Джудит, миличка, не се връщай, защото на теб ще метна вода. Те са там, нищо не мога да направим, мисля, че мога да се отворя ходинка. Сам я да видим ти какво искаш. Биг бъргър. Добре, ето я питката, ето го месото. Какво иска то? Meat, cheese, всичко иска буквално, мисля, че. Месото е готово. Сега какво иска? Cheese, salt, special sauce.
cheese, salt, special sauce, pickle sauce, onion, ketchup, pickle sauce, onion, ketchup. Значи всичко освен пепа. Те с бургери строят едни и същи пари. Оп, тук някой друг ще завиваш ли ти? А да завиваш на другата страна. Добре, хареса ли ти бургера? Това ще го приема за да. Моля те, само като си тръгваш не пръцкай. Защото ще го извикаш. Не стига, че зад нашата тук караванка или каквото е това. Имаме още 4, не знам колко там тулупа. Гледай тук на цяла витрина с всякакви напитки. Ма ти не се взимат и те искат само бургер. И ми хареса как всички те тръгват насам. В тая линия. С това се връщат към тротуара. Сега са пияни или де, я знам, не мога да разбера. И там има още един клиент. Yes, тук избегни това място, защото ще те помирише малко. Good Burger. Добре, ще ти направим този Good Burger. Ето месото го слагам специално за тебе. А ти искаш малко неща. Айде, заминай. Заминай, заминай. Бургерите са за хората, които не са с коли. Cheese, sauce, onion. Ето го, това е много хубаво бургерче. Борят за паричките. Малко ми е странно, че само тая дамата можеше да говорим с нея някакви повече неща. Те само си ядат бургера и заминават. Не от където са дошли, ами някакво с цяло друго място заминават. Вече мисля, че от всяка една улица сме нахранили по един човек. И то просто с кризата ъгъла, тъй че не знам на къде отива. Това кой? Не, къде е Джудит, човек? Ще я мисля цяла вечер Джудит. О, боже мой. Чакай. Ти не си ли... А това е да, това е просека ма, и с други дрех мисля, че. You again, I said get out of here. Ти ли отново казах ти да се махаш от тук? I just came to apologize, I'm not a bad person. Просто дох се извиня, не съм лош човек. There's no need to apologize, I only threw water on you because I was shitting... Че какво? Because I was shitting on the sidewalk. Тук има правописна грешка и това, което се превежда е, че няма нужда да се извиняваш. Метнах вода върху тебе, нали, защото аз ходих до втора нужда на тротуара. А трябва да е, защото той е ходил на втора нужда от тротуара. That's why I came to apologize, I don't want you to be mad at me. Точно заради това дох ти се извиня, не искам да ми се ядосваш. I'm not mad at you, I just don't shit or piss in the streets, people don't deserve to smell that stench. Значи, ние казваме, не сме ти ядосани, обаче все пак има си места за тези неща, които вършиш по лицата, защото хората не го правят по лицата, защото има места. И мирише. I promise I won't do it again. Please forgive me. Обещавам, няма да го правя отново. Моля те, прости ми. It's okay, you can go now. Добре, прощавам ти, сега може да ходиш. Нали, да се махаш. Please just squeeze my hand. Only then will I be able to sleep peacefully. Значи искаме да стиснем ръце и тогава той ще може да спи спокойно. Не, ще трябва да стиснем, нали? Чек. Дай ми опция. Не искам да я стискам, принципно. Това е малко неловко. Стоя от поне 30 секунди и той нищо друго не прави, освен да чака да му стисна ръката. Ай, 3, 2, 1. О, мага, ние сме кейсо. Добре, не го очаквах. Мисля, че е просто някой клиент. О, боже мой. Съжалявам, кейсо, нямам друга опция. Супер слоу моушън. Какво прави тос? Какво? Човек, какво се случва за бога? Той защо се... Чакай. Нямам никакви думи, наистина. И това, което пише, че това е мокра прадня. Те игри са просто нещо друго. И ето го кейсо. Цялото му лице е отцапано. Ох, миличкия. Да той е толкова добър човек. Не го заслужава. Ние просто искаме да помагаме на приятеля ни. Живи ли сме въобще? Его. Живи сме. Будни сме даже. Beggar, son of a bee. I'm going to kill that. Къде и тос? Ще го убия. Накратко това казваме. Ей, там е някакъв чек. Who is that crazy person standing in the middle of the street? Кой е този луд, дето стои по средата на улицата? Това мислят, че е пръцкоубиеца. Или пръдноубиеца. Да, това мислят, че е той! А? Не! Той ма гони! Накъде да отида? Бягам, не знам. Бягам колко него тъй, че не мога гледам. Къде? А, той идва! Той идва, той идва, той идва! Той идва, отивам. Тука, магазина. Моля се, ето виж, аз имам тука. Зареден с... Не. О, не, сега ще се бием.
Едно в едно. What the F? Where did he go? Какво по дяволите? Къде отиде той? I will find you and you will soul a stinky fart. Ще ти намеря. Вижте как са кърли от стълба. You escape this time, but I swear I'll be back. Избяга този път, но ти обещавам, че ще се върна. Ние не сме скрити, човек. Ние се виждаме много добре. Looks like he's already gone. Явно, нали, вече го няма. Тръгнал си. Не, не си тръгнал. Това бавното обръщане, че ме право убила. Два пъти вече ни пръснаха в лицето. Оне сега сме едно в едно вече наистина. Какви ще са ни изборите? I'm going to fart in your mouth. Ще пръсна в устата ти. Сега моя избора да призова Poop Killer. Добре, това е яко, това е от другата игра. Ask the beggar for help, да помоля просека за помощ. Epic battle with intense music. Или някаква епична битка с някаква много яка музика. Ами нека да изберем Poop Killer. Да, аз искам го призова той. Как ще го призовем, но интересно. Please, Poop Killer, help me. I watched all your movies. Моля те, Poop Killer, помогни ми, гледах всичките ти филми. Не, ти са бъзик, майко мила човек. Човек не мога да е след това. Това е цяло дърво, е, как си още здраво. Обикновено игрите мога ги предположа какво ще се случи, ама в момента сме на улицата. Това в момента е каубойски двубой. О, чуваме стъпки. Това той ли е? Това мисля, че е той. О, мага, наистина е той. И сега ще събият едно в едно, двата парт килъри, пуп килър, всички килъри на всичко. О, боже. То няма какво коментирам, то... Играта е просто 10 от 10, аз... Добре, застана до нас, нека им ся. Дано да им помогне човек, надявам се. Не искам да обединят сили да ни бият 2 в 1. Poop killer, an effing killer. Fart killer, you must be kidding me right. Пръцкоубиец, трябва да ме бъзикаш, нали? I brought you a gift, hold on. Донесох ти подарък, чакай. Оне ще го замери. Значи това пътува доста по-бързо от една прадня. Добре, в момента не пътува бързо, но по принцип. Он е минава покрай нас. И тук да опише голямо парче. Да. Омага, победи го наистина. Thanks for saving me, Poop Killer. Бълга, че ме спаси, Poop Killer. You are not... Да, Кейс оттък му почна да му казва... Наистина не си злия и той една довърша. Играта би трябвало да има още, мисля, че два края, защото имаме още два избора, които да направим. Като го оставя само да ме хвани, като бягам към него, какво ще стане? Директно започваме битката ли? А, не. Значи не са трябва да бягаме от него, добре. Значи играта има 4 края, където един е просто да хващате, е казано. Този път ще изберем да видим какво ще направи този просак, дали ще им помогне по някакъв начин. Beggar, if you help me, I'll give you a burger. Просак, ако им помогне, ще ти дам бургер. Съмнявам се да ни помогне. Чак, какво той също е? Бургер, I love burgers. Бургер, аз обичам бургери. Значи ще ни помогне, тъй ли? Вау! Не го вярвам, ама нека видим. Иу, мале, две ли, брати, какво? Ние го използваме като
гранатомет, де да знам човек. И сега тези пръдни пътуват едва-едва. Всеки път му бива колко е бавно, чу. Пък те са две на едно. Или ще стане експлозия? Да. Какво ли очаквах, човек? Някой оцеля ли въобще? Я да видим. Значи просто къде тук ние сме също на земята. И пръцкоубиеца. И той също на земята, обаче. И сега ще се помръдне чудо да покая, че е жив. Разбира се, човек. Това си сетих, защото очаквах това да е като в тиктоците, дето в момента има, нали, тренд, където главният герой е умрял в филм, обаче на края на филма показват за една секунда как се мърда пръста и си още е жив. И това е точно такова. Ето ни отново, където трябва да направим последния избор за тази епична битка с някаква музичка. Би трябвало се бием Summon Shit Shotgun. Бом! Заповедай! Опчай! Бре, тая помпа наистина не става. Трябва да го целим. Имаме 1000 патрона. Той има щит. Събъзикаш, нали? Помага, трябва внимавам. Тази битка е много напрегната. Аз мога ли го щупя това? Ама и не. Аха. Та, тая битка е много странна. Ай, оцели го е. Не. Трябва да бягам. Някакво разстояние да направя. Аз пак не мога цели от такова разстояние. Не, стой. О, готов ли е? Още, заповядай. Заповядай. Бам. Бам. Вземи и това. И това. Оп. Мисля, че твърдо се забавлявах с тая битка. Явно може и само ние да го победим. И това беше играта Fart Killer, в която направихме, тъй казвам, четирите края. Ето четвъртия, нали, като той ни хване и тук, като не бягаме от него. Това бяха всички краища на играта. Честно казвам, най-ми хареса, мисля, че той е последния, с където ние се бием. Това е, мисля, че ми е най-забавното в тези игри. Да имаме някаква лична битка с него, където ние управляваме героя. Но да, като цяло много забавна игричка, много странна. Този Fart Killer е нещо като копия на Pulp Cure, или по-точно ниска версия на Pulp Cure, защото Pulp Cure използва цялото нещо, а този използва само пръцкането, нали, меризмата. Абе, накратко, много странна игра, човек, направо не мога. Но да, скоро ще се върнем в Pulp Cure, защото има и други части на играта, така че ако това видео ви е харесало, искате още подобни видеа, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Haribo. В GPLBG е моят спойте кода Haribo за още 5% бонус мали на цялата ви поръчка по всяко едно време, така че всякакви линкове долу в сенето в коментарите. Благодаря ви, че гледахте, ще се има следващото видео и да, довиждане.